съм Веско Ешкенази. Приветствам ви за добре дошли на тази вечер на концерт на участниците в майсторския ми клас по цигулка. Имаме различни участници, 7 на брой, ще свири от тази вечер. Въпреки различията в нивата си, тъй като и възрастовите групи са различни, едно нещо ги обединява и това е желанието да се развиват и да се усъвършенстват като цигулари. Цигулката е, може да кажа, един от най-трудните инструменти и това и направиха всички от тях. Направиха нещо повече в майсторството си да овладеят този прекрасен инструмент цигулката. Първо ще свири за вас Майя Георгиева. Тя ще изпълни Моцарт концерт номер 3, първа част на Рояла и Ивелина Казанджиева.
Втори в програмата ни е гост от Турция, казва се Горах Таркун, той е само на 14 години и ще ни изпълни концерт от Хайн в Дома Жоп, първа част.
изпълни един каприз от Чупаринов.
Сега идва място в програмата, където ще чуете едно българско произведение, много познато, песен от Панчо Владигеров. И за вас ще го извиди Каролина Фойерхармер от Бразилия.
виждате колко е чудесно, когато се запознаваме с млад талант. Затова и правим тази академия. Искам да първо да благодаря на Петя, която си ни тук, за организацията на това прекрасно събитие. Желая много успехи и занапред. Благодаря на Веско и на всички преподаватели, които бяха и на публиката. Те всичко това го правят за публиката. Да, преди да представя последният изпълнител за тази вечер, исках да благодаря на Петя. Искам да благодаря също на родителите на всички участници, които явно стоят зад гърба на тези млади хора и карат да свират всеки ден. Без тях те нямаше да могат да правят това. Също на преподавателите на участниците, тъй като аз не съм техния преподавател, аз съм само тук в ролята на съветник за една седмица. Също на тях искам да благодаря, защото наистина и без преподавателите им нямаше да има тези чудесни хора, млади хора, които ги чуват тази вечер. Последният участник, който искам да ви представя, е Рустам Матейски. Рустам е един прекрасен талант, смятам, че има много голямо бъдеще, чудесна техника, сами ще се убедите в това. И той тази вечер ще изпълни за вас Saint-Saëns концерт, първа част.
вечер аз си помислих дали нещо не мога да емисира аз с Ивелина и възможността. След толкова много талант, не е лесно да се свири. Специално преподавател не е лесно да излезе да свири нещо, защото толкова добре се свири преди мене. Но това е една прекрасна пиеса, която много обичаме. Това е музиката на Карлос Гардел, едно танго по обработка на Джон Уилямс и много от вас го познават от филма Усещане за жена. Thank you.